Неджат Мехмедов. Също така и кумовете. Ще команда в къщата, както и в нас, така и в вас. И ми добре. Благодаря оркестър и така, нека продължим танца на младата. Пожелай ми нещо ти, сърце дъжд и много обич, целуни ме нещо ти. Цветовете на нагата, ако може да сменя, любовта си аз към тебе, ще да променя. Цветовете на нагата, ако може да сменя, любовта си аз към тебе, ще да променя. Твоята усмивка, надежда в сълзите ми, няма нищо по-красиво от влюбени души. Също плача твоята усмивка, надежда в сълзите ми, няма нищо по-красиво от влюбени души. Цветовете на нагата, ако може да сменя, любовта си аз към тебе, ще да променя. Цветовете на нагата, ако може да сменя, любовта си аз към тебе, ще да променя. Колеги, благодарим. Продължаваме сега с гражданствика Кишека Колева. Подаритки пари! Охо! Ламбатки има този човек, ламбатки. Взима го парите, взимай! Ще ги взема парите, ще ги взема.
Айде, давайте, оркестъра. Посрещаме Ангито. Айде, куме! Какво ще кажеш? Виж това момченце, какво ти носи на подноса. Дай да видим, отвори това фолио. Какво ще кажеш, куме? Хубаво ли е опекано? Добре ли? Айде да видим сега какво се предложи на това портмоне, на това... Обиколка? Айде на обиколка. Стига една обиколка. Я да видим какво ще каже малкия. 20! Той иска 20 лева. 20 лева ли искаш, жена? Или 20 евро? 20! Какво 20? Лева! 20 лева! 20 лева иска. Коме? Жив и здрав да си, коме. Получаваш цяло огне. Да ги покажа, ама това малкото не разбира какво иска, бе. 20 лева иска. Ако не чаш, ще да 20 лева. Айде, куме! Какво искаш да пиеш? Жаден ли си? Уиски става ли? Кажи моето момиче какво искаш? 10 лева! 10 лева си е много ефтино, бе! Защо аз не се надихна тази опашканата? Обръсна тебе, куме! 10 лева за една бутилка, нали? Нали? За една бутилка 10 лева? Така. Другата ще помисли. Айде една обиколка. Следващата бутилка, колко ще бъде моето момиче? Кажи една хубава цифра на този господин от Чехия. Той е от Прага. 10 лева! 10 лева! Даваш ли 10 лева, куме? Ти си много ефтин, бе! Много ефтино минаваш. Паниш, премениш, всичко остава с тебе. Давай следващия. Обиколка! Това е долара, момиче. Обърни внимание кой има тук. Долари, внимавай с какво ще даряваш. И какво ще предлагаш или какво ще купуваш. Колко искаш моето момиче? Ако да кажи, 20 евро. Не е съгласна. Хайде дай 20 лева. Куме, замисли се. Замисли се, куме. То тя каза аз да кажа, аз казах 20 евро. Ако вземеш тия 4 долара... Не. Съгласен съм, повече не дава. 4 долара, да, ти какво ще кажеш? Не си съгласен. Не. Обиколка.
Следващото момиче, гледам тук една малка тортичка, много хубава, идва от Варшава. Какво ще искаш за нехи? 5 лева. Тя е много ефтина, макар че от Варшава, 5 лева. Айде, моето момиче, да видим тук каква интереса от Москва. Сладките са от Москва. Какво искаш за тези сладкиши, моето момиче? 2 лева иска. 2 лева иска. 5, извинявай. Не дава чучкото. 2 лева ще дадеш? Искаш ли? Не щеш. Давай, айде. Айде, давай, куме, не се стискай. Браво, куме. Давай следващото момиче. Ела, моето момиче. Ти откъде си? От Нью-Йорк, Америка. Оттам ли ги носиш? Откъде? От тук, от Свиленград. Хайде, покажи на чучкото, кой имаш на кума. От Свиленград. Кой искаш? 2 лева. 2 лева иска. Айде, куме. Разбира се, ефтино. Айде, следващото момиче. Ти, откъде си, моето момиче? От Свиленград си ти. Те всички до Свиленград. Колко искаш ти? 10 евро иска тя. Куме? Айде, бъркай, че няма време. Бъркай. 2 евро. Айде, 2 евро иска. Това прави 4 долара. 4 долара. Айде, 4 долара, да. Тук. Това тук. Следващия. Охо, добър вечер. Госпожо, откъде сте ви? От махлата от Свиленград. Какво желаете? Кажи какво искаш от кума? 5 лева. 2,50 и 2,50, 5 лева. Айде, куме, 2,50, 5 лева. Айде, моето момиче, ти си следващата, кума го отдрахме. Колко искаш ти, моето момиче? 2 лева. И тая е ефтина. Куме, не бъркай там 2 лева. Имаш ли? Ако нямаш, аз ще дам назаем. Добре, хайде. 2 лева. Много ли имаш по 2 лева? Я знам, че съм приготвил. Сега идва мезето за твоето виски. Колко искаш? За тези двете момичета, колко ще дадеш? За това мезе? 20 евро. Да ми дойде крила машина малко. Ай, намерите малко, ще направим една биголка. По 5 лева дай. Става. Ай, по 5 лева за 10 лева. Те две бутилки за пес луканка. Айде, куме, не гледа да трепериш. Трябваше да напълниш портфето. Айде, последното момиче, най-красивото. Най-красивото момиче, малата в момента. И коски чай. Да, и аз коски чай, извинявам. И ми коски чай. Куме, това момиче ми играе, ти дава шампанско. 10 лева става ли? Не, много бързаш, 10 евро му пускай. 10 евро. То тя ми играе. И много играе, виж, и красиво отгоре на това. Дай 10 евро, 10 искай, куме. 15 лева, айде, 15 лева става. Айде, живи и здрави да сте.
Yes.